Предвидено е разширяване на гробищния парк в Разград в източна посока край стария път за Търговище. Бъдещата нова част на гробищния парк ще бъде с подобрена инфраструктура. Предвижда се изграждането на паркинг, ще се направят вътрешни и външни алеи и ще се оформят места за отдих на близките на покойниците. Ще се поставят пейки и заслони. Ще се разшири водопроводната система в зоната на гробищния парк с изграждането на още чешми за обслужване на гробовете от близките на покойниците в новите парцели. В по-далечен план се предвижда залесяване с висококоренови дървесни видове, подходящи за гробищни райони. Ще се разшири дейността по изработка на паметници след закупуването на нова машина за обработка на мрамор за монументите. С новата техника ще се постигне по-голямо качество и стандарт, а персонала на общинското предприятие ще повиши квалификацията си чрез програмите в Бюрото по труда.